с помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Фейн, шефа на Фейн клуба. На Пиринесес. Да кажеш две думи, как виждаш първото по време. Мате, всички видеха. Жалко, че тоя матч нарочно изкаран от програмата на БНТ. Тоя трябваше да е в програмата на БНТ, ма го махнаха нарочно. Защото у нас Косираков знаеше какво ще се случи. Гледайте, първия гол от засада. Очевадна засада, разбирате ли? Аз съм съчелан, видех от тука. Втория гол измислен от Успа. Съдята дига засада, после дърпа флага и той свири засада. Той е умник. После третия червен картон на Марио Метушев и всичко си е баба путката мачера. Какво да ви кажа повече? Какво да ви кажа? Да, чакай малко. После по канал 3 имаше ли засада? Съдята беше ли дигнал флага? Беше го дигнал. Защо? Какво да ви кажа? И за всички? Голди каза, вие ни мразите, защото сме Левски. Обаче ние мразиме Левски, не защото са Левски, а защото Левски са такива, такива и такива, разбирате ли? Защото са пълни нещастници. Заради тези нещастници няма футбол в България. Левски, ЦСКА и Локо София и още един-два отбора, Литекс, това число, да се махат от това първенство и си играем ние истинските отбори. Е, затова, къде са Ботев, Враца? Къде са истинския Берой? Къде са те отбори? Нема ги. Къде е Дунав, Русе? Нема ги, това са истинските отбори, а не те измисленяци, подлоги на, на полицията и на армията. Трябва да се махат всички и това е. Е, това е, трябва да се разкарат всичко и да даже правя едно предложение. Българския футбол се забрани, да си играме по махалите, а гипките да са там и да видите, че всичко ще е прекрасно. А не като на този говещ стадион, тук да ни е гнус да стъпиме. Как няма да ни е гнус? Полицаите ни правят някакво смешно изпращане, ми влизаме 2 часа в София. Пълни глупости, пълни глупости! И Наско Сираков, е това копале му пожелавам да умре. Пожелавам му в най-скоро време да умре. Еми какво да кажа, вие по-добре виждате от мене какво става по тия стадиони. Видяхте абсолютно подаване. Човека беше на 5 метра засада зад последния наш бранител. Посна си го, подаде и вкараха гол. Защо? До кога трябва да поддържаме тия грандове ние така? Левски, ЦСКА и така нататък. Затова ще кажа само това, че футбол в България трудно може да отдиеме, докато имаме такива съдии. И докато поддържаме. Като кажем, че е Левски, трябва да е Левски. Гранда Левски, гранда ЦСКА, въпреки, че не играят футбол, който трябва, който го заслужават другите грандове из Европа. Това мога да кажа. Как мислите вие, Пирин ще има ли силата да обърне матча или поне да си тръгне с точка от стадиона? Пирин ще има силата да обърне матча, ако съдиите от тук нататък не дават такива гювеч. С един известен фен на Пирин, Суси. Кажи как виждаш матча през твоите очи. От 25 години хова по матча, но така гавра. Ето ми съдийската, това матч е според вас. На съдийската тройка към гостуващ отбор просто не съм виждал. Обиколи съм почти всички стадиони. Нали, сега имаме прекрасната възможност да наблюдаваме европейски мачове, но такова нещо не. Нали, все пак обстановката е готина за футбол. Нали, двете гитки си пеем, нали, всичко. Но просто е така, е безобразно. Безобразно. Даже аз, ако бях аз президент, ще извадех отбора. Просто. И за да, според мен всичко това е ръководството, нали, в футболния съюз, лицето на Боби Михайлов, Наско Сираков, Йордан Лечков, дори някъде Емил Костадинов, нали, порнография, разбирате, просто няма изглед. Уж Иван Слаков е лош, а в крайна сметка какво? То за тъга, то няма трибуните празни, играта е зле. Какво? Са много силни, къде ме публика, нали? Къде ето, тя публика, нали, най-великата публика. Помагате им съдиите, нищо друго. Нали, което. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.